Ето го и моя къмпинг от страната към Бевер. Огромна територия. И тук се сливат три рекички. Едната е от езерото, още една и още една. Супер красота! 23 октомври 2012 година. Моя къмпинг Никиана 88 66. Гравача. Район Гравача. Огромна територия. Красота. Първо видео, правя още две от всички страни на моя любим къмпинг. Тук има място за водни колела, за кану, за лодки, за къпане, много чиста вода.